И сега отиваме Росен да си вземе нови очила. Ще ходим на пазар и се прибираме. Ден за разходки. Защото Алекс почти му щупи старите. Да влезем ли? Айде. Айде. Ела. Алекс не иска да влиза. Ще видим с новите очилца. Това ли са новите очила? Първо да ходим да напазаруваме бело за Алекс или... Я да видя другите. Те са два чифта, така ли? Едните са на тебе. Да, чакай да обърни се да видим де. По-отблизо, така. И това са другите. А старите кои бяха? Прибрах ги. И аз служи тия да видим. Алекс. Алекс, не съм свикнала ли, като че ли с старите повече те харесва? Не е верно. Може би не съм свикнала. Айде да правим. Сега знаеш колко добре ми е. Трябва много хубаво Алекс да хванеш, нали знаеш? Да, ръчичка, не. Да, ето това не са ли? По-големи. Тия освен. А това? Те също ми харесват. тия 6-7. Това е малко. Ето тия. Чакай, чакай. Има ли 8, 9, 9, 10, 11, 12, ето. Ето и това. Добре, съм взел пил. Така. Хайде и някакви потници да му вземем. Но това сигурен ли си, че не е детско? Добре, айде. Аз съм готов. Добре, да аз да ги държа. Взех. Това са потници. Да. Хайде, готови сме. Я, дай да ги аз държа. Ами хайде. 35. Една драцена си взехме. Ето ги. Такива ли? Да. Каквито искаш такива.
Вода. Там вода. После да изчакай първо да вземем. Искам тия неща да вземем първо от тук, моля. Ето ги тези големи. Ела по-малките да вземем. По-малките. Добре? Знаеш ли, че нямаме много шампуани? Кое е друго щях да вземам? Добре, да. Тия са най-хубави. 6, 2, 4. Dear customer, we are opening checkout 7. Don't forget to scan your digital Lidl Plus card. Да, и в гардеробната 7. Opening checkout 1. Don't forget to scan your digital Lidl Plus. Алекс. Две, нали? Много си хубав. Я погледни ме. Я ме погледни. Я да видим блузката. Няма така да правиш. Така? Да не падна, така искаш, сложи го едно в друго. Да не вземе върху това да падне. Бобе. Till number 1, please. Али. Суши. И къде са тия светлите латета? Ето тези светличките. Кой се гуши? Кой? Такива морски дарове. Сметаните не са ли? Кръщен. Леко карай, внимателно. Внимателно. Изчакай, тато. Алекс бута. Сега ще помага да слагаме, нали, Алекс? Ще помагаш ли, мамо, ти?
Приключихме и с пазара и това беше от днес от нас. Чао, до скоро!